Започваме с Lightning Talks. Правилото е следното. Всеки участник има 5 минути, в които си казва нещата. Накрая на 5-те минути ще чуете, при което трябва да започнете да пляскате много силно, така че да го надговорите. Тоест, ако се опита да продължи да говори, продължавате да пляскате. Аз ще държа един таймер, който е за участниците. В момента, в който видите, че намалява времето, може да започнете да говорите по-бързо. И това е. Започваме с Яна.